Стартира демонтирането на част от паметника на Съветската армия. Вие сте прекарали, казахте, днешния ден там. Какво видяхте и какво се случи? Първо не съм сигурен, че стартира демонтажа. Цял ден се опитваме да разберем това, което в момента се случва на паметника, на базата на каква заповед се случва и от кого е издадена. Защото аз имам подозренията, че ставам свидетели на просто един вандалски акт. С любезното съдействие на МВР в случая, защото някой ги е извикал. Това, което се опитваме цял ден да разберем, както казах, е кой е издал заповедта. Доколкото разбрахме, защото усилено се крие всякаква документация и заповеди по отношение на паметник. Областната управа не е особено отзивчива по отношение на предоставяне на информация при поискване на такава информация от народни представители, което те са задължени, районните кметове, районния кмет също. Това, което имаме като информация, че областната управа не издава заповед за демонтаж, може и да греша тук, просто защото не сме сигурни. В крайна сметка, това, което се случва, е на база на заповед на районния кмет Трайчо Трайков, който според мен, без да съм юрист, няма правомощията да издаде заповед за демонтаж. Може би има правомощията по отношение на обезопасяване, процедурата за обезопасяване и от тази гледна точка това всъщност, което наблюдаваме, мисля, че е до изграждане на скелето. Така че не съм сигурен дали тече всъщност процедура за демонтаж или просто за дообезопасяване и може би допълнително обследване на паметника, но едно от важните неща, които трябва да се случи, е всъщност областната управа. Те пуснаха една заявка за допълнителна експертиза, която би трябвало да е излезнала, само че ние не можем да получим и нея, тя също не е качена и на сайта на областната управа, в която всъщност ще можем черно на бяло да прочетем опасни ли са фигурите, не са ли опасни, защото нали, на база на такава потенциална опасност те искат да ги демонтират и да ги реновират, реставрират, ремонтират и да ги преместят. Съвсем отделен е въпросът, защо пък да не трябва да се върнат след като бъдат ремонтирани, ако просто проблема е в това, че те са опасни. Събитията се изпреварват, така ли? Демонтажа е преди официалната част, дали трябва да се демонтира? Това е подозрението и като цяло това, което се случва е, че използват, спекулират с, може би, една бутафорна експертиза, която казва, може би, без да съм я виждал, казва, че паметникът е опасен и те така по някакъв малко по-елегантен начин се опитват всъщност да унищожат паметник. Това е което правят, което не е достойно и не е нормално. В тази връзка ние сме подали, днес сме пуснали сигнал в прокуратурата, с който искаме всички длъжностни лица, които имат отношение към паметника и към дейностите, извършвани на паметника, да бъдат разследвани дали действията са им законосъобразни. Защото прокуратурата има такъв ангажимент да спазва, да следи дали действията на публични и държавни чиновници са законосъобразни. Така че ще очакваме и този отговор и тяхната проверка, какво точно се случва. И отделно от това стартираме и съвместна инициатива с общинските съветници на БСП в София и общински съветници на Възраждане. Ще вкараме доклад в Столична община с искане за провеждане на референдум по темата, защото в крайна сметка стигнахме до някакво състояние, в което обществото или най-вече софиянци са сравнително разделени по темата. И за да се излезе от тази ситуация, без да се стига до ескалация, до кръв и гражданска война, защото центъра на София в момента изглежда на военна зона, най-нормалното нещо е да се допитаме до хората и те да кажат какво смятат, че трябва да се случи с паметника, защото ако большинството от гражданите на София казват, че не желаят там да има паметник, аз ще замълча по темата и ще уважа тяхното желание. И е нормално и другата страна да направи същото. Това е нормалният подход, това е демократичният подход. Всичко останало е налагане на сила и под някаква форма възстановяване на фашизма. Защото в крайна сметка, нека си спомням, че този паметник е построен няколко години след края на Втората световна война и той да за някой може би символизира някаква черна страница в историята на България, но в момента, в който той е изграден там, неговия смисъл е било края на Втората световна война и победата над фашизма. И в момента може да направим и точно такова тълкование, че ние всъщност по някакъв начин възстановяваме или реставрираме фашизма в България, което би било много така неприятно от чисто историческа гледна точка за нас. Процедурата каква ще бъде сега за местен референдум?
Вкарваме доклад, трябват ни по спомени, наизуст казвам, 13 гласа, 13 общински съветници могат да направят предложение, за да реши Общинския съвет в София дали да бъде проведен референдум по темата. Естествено има и процедура чрез събиране на подписи, тя е по-тромова и по-сложна и по-времеемка, затова ние ще опитаме през Общинския съвет. Ние имаме достатъчно гласове Възраждане и БСП, за да можем да инициираме такова предложение. Оттам нататък Столичния общински съвет ще трябва да вземе решение дали да се проведе референдум или не. Благодаря ви.